В Агрофорум тази седмица ще ви срещнем с един от успешните бенефициенти на програмата за развитие на селските райони. Красимир Минчев от Великотърновското село Никюб е осъществил проект по мярка 121, за да изпълни изискванията на нитратната директива. Със собствени средства няма как да станат тия неща. Просто и невъзможно да събират 280 000 лева, да си изготвят урищи, за да съм в часа с несечата и да продължа да работя. За мен мярка 121 е от голямо значение, в смисъл такъв, че аз обработвам и земя и тия съоръжения, които съм ги получил, става въпрос за трактора, за цистерната и за ремаркето, за разхвърляне на твърдата тор и за течната фракция. Значи това ми е един плюс, защото всичко го оползотворявам. Успяла да просъществува 17 000 години, днес една забравена житна култура, лимецът, се радва на нарастващ интерес от страна на българските стопани. Фитотерапевтът Емил Елмазов от село Кметовци разказва специално за зрителите на Агрофорум за невероятните качества на дивото жито на древността, от което нашите прадеди са замесвали хляба си. Ако вие покълните зърна от лимец, ще получите една храна, която има 12 пъти повече цинк, например, и 9 пъти повече магнези, отколкото в обикновената пшеница. Предаването ще ви покажем още. И тази година на полетата на Аграрния университет в Пловдив се проведе най-мащабната инициатива в областта на хербологията. Целта е да се анализира ефективността на продукти, някои от които нови, а други вече утвърдили се в практиката. Един от хербицидите, който показа безпощаден ефект срещу плевелите в Царевица, е Мерлин Флекс на Байер. Идеята е в момента, в който плевелите поникнат, да вкараме хербицид, който да ги контролира и да оставим почвеното последействие. По време на традиционния ден на пшеницата в село Царевец, община Свищов, се проведе полева демонстрация на австрийски и френски почвообработващи машини, теглени от трактори Штайер. Работя с плугови на Vogel & Ott още от преди сигурно 13-14 години, от които съм изключително доволен, качествен оран правят. Ами всички машини са хубави, всички машини са зависи за какво са ви необходими и какво искате да правите. Просто машините са перфектни. В Агрофорум ще научите още. Има ли бъдеще немската селекция на ZAATEN Union при житните култури и с какво тя може да направи нашите земеделски производители конкурентоспособни? Тук няма фуражни пшеници. Всичките са с много добри хлебопекарни качества. Аз знам какви са резултатите в Германия. От порядъка около 900 и над 900 кг даже. Тук при нас едни 700 кг, ако ми дадат, ще бъда така много доволен.